Здравейте хора, сега ще ви покажа как да си направите инструменти на Minecraft 1.7.2 в сървър. Първо влизаме в сървъра. След това се логваме. Така. Намираме дърво. Намираме камък. Така. След това ни трябват пръчки. Тези са достатъчни. Сега ви трябва работна маса. Поставяте за каменен меч поставяте една пръчка и нагоре два камъка. Ето го каменния ви меч. Така. За каменна кирка ще ви трябва две пръчки, една върху друга и ще получите каменна кирка. Това са ви най-важните инструменти. Ако ви трябва нещо друго, пишете в YouTube. Аз съм Zdok101. Благодаря ви, че бяхте с нас. Приятна работа. И дано съм ви помогнал.